Какво да кажем след бандата, кога се даде? Преди 5 години. 5 години правим тази година, май, да. Имаме вече един албум, имаме едно видео и сега бачкаме по нов албум, който мисля да го изкараме май месец, ще се казва Skate Rats. Това е, да, той че. Това е. Даже ми, значи, групата е тясно свързана наистина с скейтбординг. С Олег преди 4-5 години карахме скейтборд на паметника, познавахме се от концерти и опитах, можеше бързия на барабани, той се каза, че го може, кубата там. Взехме всъщност името на групата ни от песен Exodus Пираня. Много яко парче. Кобиец го измисли на спирката на метрото на Константин Величков, ако не се лъжа бехме тогава. Да. Супер яко супер караме, свириме, караме с скейт, забавляваме се, изличаме максимално позитивното от цялото това нещо. Реално карат 3 човека групата, много сериозно, аз карам един път в месеца максимум. Ти покажа колко съм сериозен карач, си купих рампа, братле, и си карам на нея всеки ден. Сега отвън ще строиме мини рампа, драго, малко по-ниска за стари хора и малки деца. Как се чувстваш като нов китарист в група Пираня? Добре ли си, комфортно ли ти е? Вълшебно. Новият албум е много по-добре записан от предния, може би, сега ще видим хората ще кажат, има някакво развитие, то никой няма да разбере. Интересна продукция, непременно трябва да си вземете албума, трябва да се чуе и излиза май месец. Интересното, което е, че от 2 години вече пускаме, всяка година около май месец, миналата, по-миналата пускаме дъски, Пираня скейтборд, правим лимитед серия. Това е миналогодишната с стъклото, тази година може би ще имаме колаборация Пираня скейтборд с Grand House. Да, кажем нещо смислено. Колко по-смислено да. Нещо, задай някаква тема на разговор, бе, брат. Добре, бе, темата на разговор е новия албум. И Живот и здраве, албума като излезе, почваме всичко. Тутракан, полски тръмбеж, Усугово, Глутница, Глутеново, всякакви такива неща, където свирим и сцената е развита и разбират нашия пънк-рок скейтбординг. Ама как, смисъл, искам да попитам всички хора, които изпълняват веган, стрейт едж, това вашето живот ли е, бе? Специално искам да кажа за нашия менеджер Александър Бояджиев, че мускули с домати не се правят, колкото и да ходи на фитнес. Най-важно интересно е, че имаме нов албум, което е супер яко. Колко години нямаме албум? 2-3? Интересни, още имаме интересни гости в новия албум. Това е Дон Коце. Исторически момент. Дон Коце идва в студиото да запише чудесни вокали за новия албум на Пираня. Дами и господа, Кобро Мафията. Един от най-безумните концерти беше на фестивал в Румъния преди години с Biohazard, с нас. С Насето, да. В едно време гледаме някаква суматоха покрай нас, някакъв цветнокож запактен. Помниш ли Насето, дет мина? Влиза рапъра Нас, такова Нас е. Влездаха едни глигани, той не пипа и той избега. Той беше във война с някакъв друг рапър тогава и ние бяхме част от хайлайта тогава. И друг безумен концерт на мечката на сватбата, ей тук в Grand House. Мечката по принцип не искаше да има никакви банди на сватбата му. Тогава му направихме амбуш, изкочихме от коридора. Изкочихме от коридора, докато вървеше сватбата, не си бяха наредили нещата в коридора, да се отвориха вратите. Тогава пак бях по боксери и сако. Да бъдем спонсорирани от Vans, специално за мен е нещо супер, което съм се борил от години. Специално този бранд е важен за мен, поне мисля, че и за цялата банда. Това, което може би е част от всичко, което съм почнал като да слушам музика преди години. Скейтерите, които са карали по това време, на които съм се кефил, са били за този бранд и това искам да се знае, че е нещо важно, поне за мен, може би за цялата банда. Нещо вие да кажете, момчета? Да. Изобщената продължава. Следете какво се случва. Карайте скейтборд. Яко! Пис. Това е толкова.